Добре, Руше, чакам сама да... да почне. Тя почва сама. 600 евро стана. Това е. Менеджера. Да имам, почва да имам 50. 120 мини, 50. 75 евро. Почва. Да имам на колко ще ме изкарва. Аре, почва. Това е на тоя до мен ми даде. Който игра на 1-2 евро. Аре, сега и трети в момента са в бонус. Аре, да, аре, да, дай, няма приключвай, да. Добре, 100 евро майнар. Дай, сега и един мейджор или грант нещо там. Аре, да, няма приключвай. Добре. Аре, давай, давай, давай нещо там. Давай това храмовица, аре, да. Светне тук, ма. Светне, мяло, виж какво минава гъбно, бе. Бум! Шанс поне имате. Добре, добре, да. 200 евро ги дади майче. Аз толкова и съм вкарал, 200 евро съм вкарал. 189. Няма да ви на 4 адреса от Поши. Няколко вратки. Дай, дай, дай. Ето ги, от Поши са. И на 4. Кия. Добре, от Поши са и на 4. А, той сигурно ще е слаб. Е, едно мини 40 даде поне. Екви ги да, аз играм 4, тя ми дава 2 екс, половин екс. Айде, Мари, маме. Помиш, че 100 ми дай, тя ми дай такова. Дай един майнар поне, да. Той евро даде ли? А, има ги 100 евро. Тя е това до мен и тя е вътре сега. Те сега всичките са вътре. Дай да. Двете до мен и те са вътре. Тя ще бута на 2 евро, защото двете до мен и те са вътре. Не е видно. Оле, няма ми батерия. Ще върна три пъти на 6 евро. Няма и в чобани, да. Аз знае, че почна права 300 евро, си ги изкарам. И ще и пусна 10 евро. От къде? Ей, 5. Най-бундрух цепен. Трябва да си взема с 300 евро махалата. Право си ги вода 300 евро. Чай да я викна тая. А ето после. На 2 евро, обаче нямам много батерия. Само че смених играта. Ама съм карал 150. От нея последните 300 кредит ги изкарах. Аре, ма, дай нещо. После ми готова майнар 608 евро. Ще спра. Не, нищо. Колко да дадим? 36 евро. Екселент. 36 баланс, 36 евро. Чакаме. Чакай да видим на, опа, на 4 евро как е. Дали ще по-късно? Си, бар, чай, че там век да не стия, майка.
Tam je nikada ne snijem. Šta je skršno da opustim? Da li ga na 4 euro ima smrtno? Da je pune jedin majnar 200 euro ima. Viš kako podminavaš ma parcel, gadem. Gledaj se malo pre mene, viš tu ne daje. Ponem se u... Aj, spiro me to za čita brka. 10 x dalje. Varve. Šta je na 6, če da deli nešto. Ali jedna pol nije jedini kran nešto. Daj, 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 daj. Gusto na 6 euro. Gusto, gusto, gusto. Koliko pari tva? Gusto, 720 kita. 720 kita. Ali, vada parić. Sve soro. Sve soro, sve. Ali, spiramo na pauzu. Tva mi haresi. E, bal sam ti majen. Майндар ли кубеш там, няма смисъл, гона, тя ми го дари от сушито. Хубаво е, чао. Да ти искам и пауза. Ари, понеги на 2 евро с линия пръсти 85 евро. Ей, коше, да сега да почне да им повтаря бонуса. Линия пръсти 85 евро и 2 евро. Колко имам в момента, човече, много гадно стана. 600 и нещо. Вълци. Я ме взел, обаче 100 евро ме взел. Ма тя 80 ми даде, така че. Давай сега един екран вълци и колко къде. Айде, ма ти нищо няма да ще даде, те умрели пръстини, айде. Поне една тройка даде, колко е на 2 евро тази тройка? 40 евро. Тройка, двойка и една четворка сега. Да ми вкара. И последна, няма никой вкъщи. И каквото взе, го върна. Няма да сега ще тегло, между другото. И ни толкова селк ми вкара веднага. Ча да я пробвам на 4, на ония му ги вкара. На 6, на макс бет да я пробвам. Един. Тя печалба няма да даде. Два. Дай сега да я пукна на 4, да видим дали ще яде там. Макам сега ще бе къде ще играе, че бе натисна паузата. Една 3 евро малко ще поджъткам тази да видим. Аре, ма, тези топки ги скри на високо ги няма въобще. Дай да въртим крепките на 6 евро. Не се излъжи тук. Сега на 3 евро да ви нареша да е нещо. Дам. Дай, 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 дай. Екран? Няма, няма. Екран? Айде ме, напълни го ме. Добре, тихо им да. Колко е това? На 3 евро колко ще е да е? Колко линията? 30 или 70 евро? Колко да? 67, 50. Вау! Айде да още един екран тогава поне. Айде два екрана един се друг, айде. Айде на другите им дава такова. На другите им вкара бонуса, мен не ма вкара. Дай би екрана. 12 евро, 4 екс. Как да е мраза тази игра, да е игра я. Айде ма, чапо. Нямам много батерия, всеки момент ще приключим. Екран. Аре, да, аре, да. Сети са да ги яде. Дай поне един майнер, 150 евро.
Majnor slepi i srbu dode. Ništa tu nema da gledam. Ari, gledaj se, radite. Grandališ me ideš. Znači ti, gledaj ve mene. Едно от двоек си всичко по половина, ек се всички ги. С две доми тегли си парите 700 евро и си тяга и пич. Не се занимай с глупости. Точно това ми вика, взимай си 700 евро и се махай. Раздадена съм. Ай да вратим трепите на Макс Бъд. А, добре. Добре е сега. 6 евро, макс бъде. Кото да деца и се махам, защото трябва какво се оправям. Добре, 45 евро, 90 евро, 2 пъти даде. Оп, 30, 45. Ама аз играя по на 6 евро, да е. Още едно 45. 1000 евро ще ме дигнеш, не му дай поне ни 300 евро, един майнар. Колко да е? 4 по 45, 180 и 120, 300 и нещо. 400 е едно бърло. Мали вече нямам батерия. Добре, 1000 евро ги имам. Така че сте малко спирни. Отивам на 2,40 даже. Не ги видя тук, моля ги хвана се. Ей, на 2,40. Мали батерията си към вече ми път. Памет нямам телефона. Всеки момент ще изключи. Трябва ти да си взема една карта за памет. Да. Няма да стане така. Те не ще няма сега да ядем. Те гледай какви ги дава. Не, много един гран да ми вкарам. Шанс за гранда? Нямаш. Ай, натискаме пауза, чек. Какво да натискам пауза? Да, сега направо ще угасне телефона. Через 5,60. Оставам на 2,40. Ще играя така на 2,40. Не искам тоя майнера. Тя, ако искаше на 6 евро, имаш шанс да ми го даде. Дай сега тази ще вземе да мрънка на телефона. Хубаво. Да, си, си, си. Си. Се размрънка и аз вратнах на, исках на 6 евро, вратнах на 60 цента и ми дали бонус мен. Брънкаме за телефона, тая е много притеснителна. Чай даже ги спирам. Вместо на 6 евро, на 60 цента хванах бонус. Това нищо няма, да. Той е празен. Все ще ме яде 42,80. Ай, спирам във вече. Не знам дали ще мога целия го запишем, защото нямам батерия. Дадих го на 4 евро, на понети. Ама слабо. Е, бе, 4 евро игра по 4 евро ми да. Дай поне един майнар 200 евро, бе. Ари, гледай се работата, бе. Мале, нямам никакъв памет. Как ще го кача, на колко часа ще го гледай, това не знам. Екселенте! 4 евро, да. 4 евро. Да съм малко. Виж, бе, 150, 30, 30, на 6 евро и само едно трябваше още. Ще да видя някоя друга.